Какво означава Side Pressure в армрестлинга? Странично или Side Pressure в армрестлинга означава движението, което правиш, когато искаш да вкараш ръката в средата на тялото. Тоест плаката ти да е пред пъпа, а китката ти да ни застава след рамо. Страничното служи за допълнителен вектор на атака срещу опонентите ти, както и за активиране на повече мускули в играта. Защото когато играеш така, т.е. без странично, основно напъваш настави, а когато заключиш Side Pressure, вкараш в игра рамото и гърдата. По този начин ръката и тялото стават като едно цяло. Идеята на страничното е, че трябва да задържиш центъра или дори да избуташ този на противника. А център в армрестлинга е вертикалната линия, която тръгва от самия център на маса. Без силна и координирана среда си много уязвим. Задължително е, когато правиш странично, ръката да е максимално прибрана към тялото, а китката да ни застава след рамото. Защото по този начин можеш да си докараш много тежки контузии. Когато си събран, държиш на мускули, а не на стави и на кости, което е страшно опасно. Side Pressure е един от основните вектори в армрестлинга, заедно с Back Pressure и пресиране. Странично се тренира с ластик, машина или партньор. Изпълнява се като се стегнеш максимално и буташ страни, без ръката ти да изостава след тялото и без да се насукваш. За начинаещи от 5 до 10 повторения с фокус върху техниката. За напреднали единични максове.